Здравейте, приятели! Аз съм с Марина. Да. С момичета. Училищме се. В училище сме. Ще играем мажоретки. Вижте какво взимахме си с Марина. Покажи, Марина. Какво си Амос бомбони. Амос бомбони с ананас. Сега ще го пробвам. Струваха към 2,90. Нали така? 2,90. 2,90. С момичета сме тук. Пламена, Стевка и Милена. Защо? Препитваме сега. Защо? Защото сме на тренировка в момента. И нищо не ядохме след тренинга. Затова да ни... Вземахме си парите към 3,30. Вземахме си пари. Да, мисля, че ще стигнаха, ама като дойде на нашия ум. И 40 ни останаха. 40 стинки на двете сме. Сега, хора, аз пробвам само на купчета. На купчета, които се слагат едно върху друго. И видяхме ама само, че не можах да ги намеря и затова вторият ми вкус се опитвам с амос с ананас. И те са белещи ли? Да, белещи. Когато си взех с ягода, с банан, малина и сега... Да го пробваме ли? Да. Госпожа! Здравей! Здрасти! Добре. Сега ги отваряме. Нямам търпение да ги питам. Много страхотно мирише, човек. Ей така видяхме този вкусначи с ананас. Опън, като сварих много хубаво. Мирише много. Хубаво, ама наистина много. А мисля, че банана в мажоретките не пишат. Мале. Вижте как изглеждат. Много сладко изглеждат. Много са мекички. Ама те не са бели. Не са бели. Белят са. Вижте сега само един изкарвам и другите са... Другите са за моята булка. За снаха ти. Да. Аз ги пробвам цялото, след това ще пробвам. И ти давай на приятел. Вижте как изглежда и много са мекички. Много са хубави. Сега... Фали цялото. Давам ми 8 от 10. Аз 10 от 10. Аз Виж, кремът. И аз 10 от 10. Кремът. И аз 10 от 10. Не ги белихме. Ще го беля аз. Не, дам не се така. Покажи на камерата и на моята. Защото аз не ги беля. Защо не ги белиш? Беля си сега да давам и 10. Аз давам 10. 10 от 10. И аз. 10 от 10. Ти? Колко даваш? 10 от 10. И аз също 10 от 10. Меням сестренката. Белещи. Как се белят? Белят! Беля съм. Не са белят. Да, не са белят. Не са белят. Белят. Как са Не са белят? белят. Не белят се бе човек. Хора, кажете в коментарите дали са белят. Белят! Здрасти, Не се спасе. белят. Здрасти. Не се белят. Не. Ето, не са белят. И Роксана! Пробвам ямус бомбони. Фърляме тези буквости. Може ли да фъргати, момичета? Русана, първа е от Амос бомбоните. Много са вкусни. Амос бомбони. Извадай да опита. Пробвай. И давай оценка от 1. Да, много Пробвай и дай оценка от 1 до 10. 10. Много са вкусни тези Амос бомбони. Аз съм пробвала с купчетата си. дай на госпожата да опитам. Госпожа, ти опиташ Да, ние да сме. Давай. Боли главата, аз Хайде. не ги обичам желирани бомбони. Не, те са много вкусни, не са желирани. Да, не са с мозъка. Не, те са с искам, благодаря. бомбони. Не искам, момичета. Бяха много вкусни. Виж то. Хайде да даваме каско.
Хайде, минчета, кукичета. Опа. Много са вкусни. И тук казва, че е така кремчето се изважда. Да. Ето, те показват. Трети клас е корено. Вижте какви сладки масички. Да. Я мале. Гледам да калчизас. Ето, вижте. Къде е, ма? Колко сладки масички има. Просто са Нашето училище много хубаво ни прави момичета или момчета. Много хубаво ни правят. Ето, госпожо, ето, нали искаш да пробва само с бомбоните? Кажи на камерата да ни даваш от 1 до Трети 10. клас. Втори. И четвърти. Да, втори. Втори. Ти си... Треш. Тук са по номера. Тя е първа, понеже е втори клас. Аз съм четвърта. Трети клас. Аз съм трета. Аз съм Да. четвърта. Тъй, След мене си. четвърти клас. Имаме Сега. стихчета! Пробвай, госпожо, пред камерата и дай оценка от 1 до 10. Давай, Добре. Не, той не Добре. Той не се качи. Не трябва да били. Не, пробвай. Ама мисля, че не са белят, само кремчета има вътре. Били са бе. Бели са. казвам, че са белят. Виж колко хубаво са белят. Я? Да, не се Моя белят. син той е по-дял. Те не се белят. Ето бели. Ето, Да, и аз го белях, ама не така. Вътре. А, пацапа се на кътят. Да. Колко му даваш, госпожо? Колко му даваш? Лятото. 8. Не. 8. Ами аз от първи дадох 8. Дай на Госпожо. Госпожо, опитай ама с бомбони. Ама и бомбони. Какво значи? Някакви бомбони, много вкусни бомбони. Опитай ги. Опитай. Ама трябва да дадеш оценка от 1 до 10. Ето. Айде малко. Айде малко. Не са кисели, много са вкусни. Няма да тапа. Кисели са, нали? Не често. Или са лючиви? Не, брат ми добре, ако лъжа. Много са вкусни. Желирани. Да. Ама има кремчи отвътре, много са вкусни. Те са най-популярните за сега. Най-популярните. Видиш ли? Да, всекна. Да, като желираните бомбони са много вкусни. Ти тук. Оле, мама. Здрасти! О, Раздавани. Няколко се харесва. Аз искам това. Аз искам това. Опа. Дилимачките има да се има толкова. Чакай, ще сваля отгоре. Той ще има по няколко даже. Ето. Госпожа. Ти имаш ли? Това се дава. Може ли да Да. Винаги аз искам аз си взех печки. И аз искам печки. Чакай, тук има още. Дай нам печки. Ти имаш ли? Дай. И тук има още едно. За мен ми даде. Не, аз имам 3. Не, нищо си подариш на някой. За нас. За вас са. Хайде. Известно. Уау!